самолет съм все едно начинаеш се джихадист. Просто не се знае кога ще гръмна. Добре, не мога да разбера, защото когато дойде един нормален човек, който се държи съвсем нормално на стримовете, ти идва от две седмици насам и не е българин, а американец. Трябва от чата за втори път да виждам как някой го гони. Кой защо? Джони Оуънс? Да. О май гад. Какъв е проблема с човека? Оставете го, той си гледа и си е съвсем нормален. Искам да кажа, да ви кажа само, че е много по-културен от някой от вас. Аз съм се писал с него по Snapchat-а. Еми... Човека си е супер голям пич. Не мога да знам какъв е проблема. Да, супер голям пич и то ми направи супер голямо сътресение на мозъка. Тихо. Тихо, че ще биеш, че. Човек, току-що почехме, току-що загубихме. Познаваш. Нали съм си писал с него, бе. Знам откъде е, къде е в момента. Нали не го знам какво прави. Разправяме губещи прави. Добре, разбрахме, той даже ти прочете съобщението и ти продължи да го спамиш. Почини си за 10 минути и примисли какво пишеш. Мале, това е си едно... Не... Угасна двигато! О боже, как се кара това чудо? Как се визна в чатове? Чакай! По-лесно ще, ако ми дадеш твоя чешен, казвам. А пък неговия след... През колко време? Аллах Акбар! Ехо! Да. През колко време ти се показва в чата? Значи, отде да знам, има го долу в манерите. Аз го бях направил с всички така социални мрежи. Разбрах, ще те таймаутните. Но абсолютно никой не ползваше тия комади, нали, за Фейсбук, за глупости, аз просто ги изтрих. На тежки наркотици ли се бе, капа, безравник, тревичка, да ни запресняма бе, може да скрива. О, преснявам ли са? То тук. Не, не съм на толкова тежки. Да, бе. В момента не е, ама... Защото е на стрим. Иначе не е там, как си пуши? Ле-ле, тук що се чува Аллах Акбар. Шадо, ще... Ще играеш и скоро на Acer Predator. Аз имам, тук ми е той Acer, дето са ми го дали. Човека ми каза една седмица, ще седи... Кажи да дойде, бе. Аз ще кажа, но нека първо обявиме всичко, нали, да бъде официално готово. Преси го каза, когато беше с ваш даже. Еми аз ти казах, че е казал, да, на 2 юли. А той пита, кога ще го обявим, аз не разбрах, че е казал да. Откъде знам, те му ходят на стрим, аз... На 2 юли ще бъде. Но все още не се знае мястото и часа. А по-рано нещо няма ли да правиш? Нека да хайпнем хората от сега. Това искам да остане в тайна, не искам да... Чакай, чак да си издам току-що. Добре, сериозно, това ме свали докато съм в самолета, супер. Защото аз дори не разбрах, как беше това? Кое беше дет ми каза, просто аз не го разбрах. Пиздец или пидор или... Не бе, не псувняме. Някои значение ми беше казала. Е, не помня, това беше преди колко време. Ама не, искам после, като си пишете да ме добавите в групата, за видя как си пишете. Обаче определено искам ти и тя на рух. А определено не искаш. Къде са тези, бе? Определено искам. Къде сте, бе, кюфтета? Чекай. А не, аз да пиша не, ти ще пишеш, аз ще говоря. Уху, ти е с RPG-та! Не! Не! Толкова искам да скубя тия серфини и така ще му... Ама, човек, на такъв симулатор в Бургас на 4 дето, мале, това беше брутално. Имах чувство, че наистина карам самолет, нищо не мога да карам. То това е симулатор. Карах. А да не ви говоря на пистови моторка се качих. Знаеш какво правих само? Уил, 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 уил. Е така се бутах в стените като пълен дебил. Дадох 10 лева, за да мина тъпата карта. Защото картата я минах за към 20 минути. Аз съм некадърник, аз не мога да карам такива мотори. Просто това беше ужас. Някой ден като си купа някакъв... Аз ще си го дам. Аз това го имам. Ти си на фокус, бич! Къде си? Нямаме ли от другите? Не. Ле-ле! Това точно от главата ми умря! Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля! Айде умира, бе! Уху! Си? Не! Така си тука за... Не!
Ох. Бум! Бич. Катапулт! Брат! Брат, какво правиш? Изгубихме те. Тя ми го написа. Къде си, брат? Къде си, брат? А, само да ти кажа, че ако разбера как се правя, ще покана в апдейт на тия скайп, ще ти пратя. Пой ще ти кажа. Чакай, чакай, ще правя. Трябва да добавя само. Брънгра! Не, не, мистерале, разкарай се от тука! Той човек, какво се опитва да направи? Тук нямам, не, тук нямам. Имам го. Има ли си някога обица? Не, мале, той ми скара къла, бе. Той иска да се слага обица на пъп. А, ти тук ще направо ме уби, това искам, да. Точно. Ако искаш и така на носа тук да се продупча да стана като орб, така да си пусна. Не, да тук е, е такава, е. Де ми каза, че иска да си правиш обица на пъп. Може и две даже на пъпа. Не се прави сега тук, не се прави. То се пича на земята ли? То се пича на земята. Айде на пепел! Не, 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 къде? Ох! Чакай да дали го написах правилно. Брат, какво правиш бе, брат? Опа! Бисерава тук, що умря. Чакай сега, че малко трудно. А той! Защо всичките успяват да катапултират? Нормално аз не мога! Защо само аз се развивам като пълен... А, чай да не... Мраза да пиша в компютъра, защото... Нямам мутиконки, имам само стикери. Това, че не си си свалила това. А, те ти бъгнаха всичко на теб. Ама, аз използвам сайт. Е? Къде отиде то с мен, бе? Къде си, брат? Ама не, брат, сериозно кажи къде си. Добре, не, не, не! Щях да преплета краката. Сериозно не мога да те уцелиме. Къде си, бе, мен? Маре, покажете се, така не е честно. Да, те се крият като мишки пелаги би. Една минута ли трябва да ви чакам? Една минута, ама друг път. Между друг хората след 4 години чакане. Аз си смених снимката във Фейсбук. Вау! Бързо отчетете и му харесите, за да събере 400 лайка. За да мога да се самоубия! Човек, виждаш ли? Всички те харесват. Ти си такова съдърче. Чай, щях да кажа глупостта, ама не. Шадо, сега ще те питам три неща. Майнкрафт да разгледаме. Какво стана с поредицата на Майнкрафт да разгледаме? Защото ти омръзна с поредицата, защото не искаш да заминава да се... Да снимаш, или защото не ти си играе Майнкрафт модове? Не! Причината е много проста, защото ме мързи да разучава модовете. За да разбере този мод, какво трябва да направя с него, какво разполага, да ви обясня хубаво. Предпочитам на мен някой да ми обясни, аз да си гледам така кротичко и после да си направя видеото, ама по принцип ме мързи да правя такова нещо и... Да, ма, може би всичко отмързало. Оо, Бори е съпна, Хелън. Не знаех. Бори на, на кои хора си съп, бе? Не знам на кои, обаче след малко... Тя пуши на всички. След малко, даже не след малко. Три, две... Лала Хегмар! Мари, ще оцеля ли дупката? Ще оцеля ли дупката? Е, то пък изтече май. Я, я! Леле, майко! Не! Така... Тия бунджабинските затвори. Гъдняр! Знаеш, че не си харесвам косата къса! Ще ти затвора! Ама не! Не, не! Аз как съм правил баба ми без коса с на фотошоп, мале, като ще те направя плешима някой път на фотошоп. Мале! Е, на фотошоп може каквото искаш. Не, знаеш какво ще направя? Ще ти дам да си видиш огледалото и съм лепнал снимката, няма ти дам огледалото. Нали то ще огледалото, обаче ще е лепната снимката. Лепна за снимката и аз няма си мърдам главата, нали? Е, не, аз ще си им докато спиш и то ще е някакво... Става си... Демек,
Ставам, обръщам си главата нагоре, докато съм се обърнала наляво и като се събудиш, ще повярвам. Абе, не знам, ще го направя така, че... Това е Иска, бой. Иска, това е седна, дойде да те пострижи теб. Не! Дани, give me your Snapchat. О, веднагически. Да, тя качва веднъж на... Чакай, не качвам, тая година не си качва. Тая година не си качвала, да. Какво да направя, че камерата за предата ми се прецака? Snapchat много преебава камера. Ти на Дани, знаеш каква е камерата? Човек! Не искам да снимам. Не! Единицата се натисне, ще бъде хубаво. На Дани камерата му е все едно най-гъсата мъгла. Виж, Йони, ще те бием. Ах, ще ме биете, пробайте ми се, бе. Чули, Йони, дъхани си. Ще те оправим на това. Йони, ти нали ще дойдеш на втори? Останах само аз. Не, двама сме. Ох, чакай, че тъм момиче пописало пък. Няма кой да види. Еми не, като гледам чата и... Бах, това уважение за нищо го нямаш! А, не, това не е, не, не. Не. О! Сега те питам за Дафорес какво стана с поредицата и защо не снимате. Не снимам, защото чакаме да му дадат код. Да, код, който ще пуча никога. Защото някак си е тъпо. Да, когато не е оригиналната, има много дебилни неща и... Защо самолета така излежа на картата, все едно е в цирка? Ох, аз обичам да си върта главата заедно с самолета, не знам, защото това ме радва. Да, знаеш морска болест. Абе, ти си тия морски болести, ще те кача на някой кораб, ще видим кой ще хване морска болест. Сериозно ли съм ще объркала скайпа? Ама... Някой не си знае името. Не написах и така, не знам. Бори, ай сега те добавям. Аба, защо не си махна това, бе? Аз се чудя защо съм толкова бавен. О, как може да съм ти объркала? Ох. Добре, ако не ми бъгне телефона, просто няма да е той. Леле, това било толкова високо ли, бе? Бори, сега те добавям. Е, чакай, бе, ти бог ли я имаш? Нямаме. Да. В скайпа? Snapchat. А. Не! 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 Така съм твърде бърз. Не. Влиза, излиза. Влиза, излиза. О, я. Размножавам самолети. А, ето. Сега получих. А ти какво си направил друг ми телефон? На мен не говориш. Не, да, на теб ти говоря на ла. Ла ла хайвър! Мара, ще се опитам да направя епик момент. Не, няма да стане. I'm here. Брат. Няма да ме убиеш. Сега ще... Си правя парти с напасъто. Чакай, имам... Едно малко брадо за тебе. Не ми бягай, бе. Розово Минди. Чакай, там има жена. Няма да ми стигне времето. Не! Тя ще живее! Той влиза и излиза, прозвучава малко така. Дали не сме се виждали, не се познаваме. Мирши ми на хомо. Мъкни, бе. Ти си най-голямото хомо тук. Да. Смисъл? Просто ги харесвам. Не знам. Хаштаг хомо. Мъкни бе хомо. Ще сваляме асансьори. Падни бе. Знаете ли какво, брат? Ицо. Чакай, не. Падни бе.
Естествено, че ще се запознаем. Знаеш колко искаме да се видим между другото. Е! О, кучето е! Човек! Та, едно 13 годишно момче ме среща. Човек, хора, the fuck, той е метър 80, той е метър 80 и нещо, 13 години, с какво ви храна, бе? Къде си го виждал, бе? Значи... Значи ще да мълчиш. Чудо бог, да ти казва да си мълчиш, не, че Ваз си мълчиш, ще си мълчиш, там ти казва да си мълчиш. Вас ви хранат с някакви витамини, с анаболки, ядете гълтате по 10 кубика, такова... Как си викаш това, бе? Аз съм на 11 и съм 1,62 метра. Ох. Брат. Не, сериозно, вие сте мутирали нещо. Так, може така, бе. О! Не, по принцип в моето семейство аз съм един от най-високите, така че може би се разбира защо съм толкова висок.